Здравейте, аз съм Поли от Елиарти и днес плетем нашето най-голямо зайче в нови цветове. За съжаление съм с тежка алергия на носа и очите и беше истинско предизвикателство да изработя зайчето, както виждате и на кадрите. Очите ми сълзяха постоянно и съм плела буквално с напипване, почти нищо не виждах. Но поръчките си поръчки, когато някое малко човече чака играчка от нас, няма как, трябва да си спазим сроковете. Виждате главичката, след като съм я оформила вече, а тук изработвам рокличката, която в този случай е в синьо и се получи много сладка. Имаме добавено и име на своята нова притежателка. А ето го и завършеното зайче. Много сладко стана. След малко ще го видите и в сиво, за да добиете представа за разликата в двете комбинации на цветове. Ето го и в сиво зайчето ни. И двете зайчета не са налични, изработени са по поръчка. Тук